си роди, знае да се учат под газимно бендо. Дечки, значи здраво на света и дойдете во. Екип тая глуп. И си цъгли. Значи здраво на света и добре дойдете во моето ново видео. Днес сме тука во едно ново видео, кое што нема пренк, нема и јадене. Ще да гледам глас, ще му ги снимам ги. Оп. Значи, дечки. Иде газ! Kada niko nema, samo budi tu, budi tu. Бива ли ме за печ? Не. Значи за пеене няма бива, ама за проблеми, но бива. Значи дечки, защо нямаше видео 2 недели, 3 недели? Колко нямаше? Месец. Значи, видео нямаше поради здравствени причини. В Албанско, на Фацки, Фацки. Значи Албанско, сега да видам дали може да го пробушим доле подом, са фърлекотен шанк. Виктор е Red Bull давал крил, напиях се на Red Bull, не крила ми даде не ландри. Защо пек се повредих, се го удрих ногата. Ми беше сечена ногата, още ga лечам. Сега съм веки оправен. Тая причината защо нямаше видео до сега. Много от вас имаше коментар от типа на не ли снимаш веке, защо не ставаш видео, не фалят видео, значи няма кой да ме насмева. Значи другата неделя почнуваме пак с пренкове, daily uploads, т.е. има всеки ден видео, всеки ден пренкове, реакции на песни. Значи на 30 след Бенеци, безпрем на песна, с добър спот. Така да, не се крайте, продължавам да снимаме, не се откажваме, няма край, те се почнуват. За 2020 има направено страшен проект, много добър проект, с всеки ден видео, всеки ден пренкове, интересни работи. Тук съм да ви насмевам, тук съм всеки път за вас и ке бидам позитивен и ке бидам срекнат колко и вие са срекнат додека ги гледате моите видео. Значи това е това. Това беше причината защо нямаше видео. Реших да ви снимам едно видео кратко, да ви обясням на колко работи защо нямаше видео. Значи малко ме е фатен гласо, от много време. Ще ви спрем на песна с 30 000 сабскрайбера. Преподайте се на канала, следва много интересни видео. От другата неделки може да си ги порачвате вашите умилни дуксерки. От мене. Лоп, че камермано му бегам. Ще го баратам повече от жито, значи попки да го баратам. Това е това, дечки. Не мислим, че рядко ми изцърли. Бех на ребишених. Бах на фокалата. Това е това, преподайте се на канала. Фолонейте ме на Instagram, за да видите от текста новите видео. Да видите от текста дуксерите, кога изгледа по продажба. И срекни празници. Срекни много видео.